Решихме на парламентарна група да излъчим един екип от нас, да помолим колегите от Воля и ДПС и те да направят същото и другата седмица да започне вече официално разговорите по темата на вота и кога да го внесем. Нашето предложение ще бъде корупция. Това не ни ограничава в кои сфери да говорим за корупция. Може и да е в здравеопазване, образование, навсякъде имаме поводи за това, регионално развитие. Така че ние ще им отправим това предложение. Чакаме те да се излъчат своите екипи, ние сме готови с нашите и другата седмица сядаме вече на разговори. Тук ще бъдат, така че пред вас ще бъдат тези разговори. Няма да има нищо скрито покрито. Ще ги видите. А не предлагат? Още не сме разговаряли. Просто вчера им казахме да си подготвят екипите, с които да седнем да говорим. Каква подкрепа очаквате да получите? Ими 121 гласа. Вашите гласове са 118 на всички от освен управляващото мнозинство. Какви са шансовете при това положение? Вота не е само математика. Вота е политика. Разговора за проблемите, решенията, които ще се вземат. Така че излизаме извън само математическите сметки, на нас не е ясно кой колко гласове има, но смятаме, че тази тема вече е изключително болезнена. С тези 10 милиарда лева, които ние сме обявявали, че се крадат държавата. Между другото, на консултативния съвет при президента, председателя на една от службите, ни запозна с статистика за 15 милиарда лева, че се крадат в България годишно. Това е огромната тема. Заради тази корупция не могат да се развиват нито образование, нито здравеопазване, нито пенсионна система. Затова започваме от тук. Разговор за това. И то на фона на антикорупционното законодателство, така наречено от управляващите. Няма ли да е удар по имиджа на България по време на европредседателството да се говори за вот на недоверие? Председателството не може да е оправдание за тази корупция, която се вихри в държавата. То ще мине, ще замине. Ние по председателството имаме своите предложения. Ще ги чуете и в зала. Но не може 6 месеца да мълчим заради това, което се случи, на което всеки ден сте свидетели. Включително и с това с министъра на здравеопазването и много други примери, които си знаете. Даже по-добре и от нас. И вие сте правили разследвания журналистически. Така че едното не може да е оправдание за другото. Кой има полза от корупция? Ако само се случи дебат в зала, а вота на доверие не бъде успешен? Ще бъде успех, ако това стане не само в зала, а стане обществен разговор извън парламента. Не бива само тук да затваряме тази тема. Включете се и вие. Наистина искаме да се започне веднъж завинаги борбата с корупцията и то както трябва. Не е с политическа имитация, за да се прикрива корупция. И то политиците. Истината! Ако истината!